Здравейте хора, днес ще играем на Zombie Heroes. Това е една хубава игра, която инсталирах преди 1-2 дни. Сега ще видите какво представлява. Само трябва малко да почакам, защото се зареща така бързо, примерно като Subway Surfers. Ето първо да покажа какви растения имам, защото за този един ден събрах много. Ето, вие може да преброите, тук са 6 растения. Ето тук да ви кажа какви са картите, като в Clash Royale Common и така. Значи, белите карти са Common. Сивите карти са Incommon. Incommon, златните карти са Rare карти. Ето тук това е гъбено поле, много харесвам тази карта. И когато я сложите, слагате отгоре растение и се появява гъбка. Който знае и е играл Play Zombies, т.е. Зомби срещу растение 2, трябва да знае, че има малки гъбки, които стрелят. Така, сега ще ви покажа, че има, за разлика от което Clash Royale няма, и вие може да го прочетете сами, има супер рейер карти. Супер рейер, надявам се да му обърнете внимание. Имам и растение от това. Ето. Това е пак супер рейер растение. И ще ви покажа цвета на легендарите. Сега ще ви покажа една батка, която надявам се много ще ви хареса. Която трябва да намеря. Сега. Ще малко посвърхвам. Само да намеря, че... ето я. Виж са. Викци. Само черешки и виж са какво става. Този ми се падна. Също един друг ми беше сложил. И с тия вече съм го волел да играем една игра. Сега съм на много далечен ниво. След може 10 диаманта да победя. Сега ще играя от зомбитата. Първо, защото искам да ги вдигна на левел като растенията. Лекторче, който ще се бия. Тук ще им дам ход, няма какво да слуша. Тук вече няма какво да слуша. Като ето този, който е много добър градинария. И ето за тази гъбка ви говорих. Ето Play. Например, това може да се сложа вече във водата. Със сигурно ще ми го прецака. Добре, ще победя. Има и броколи. Добре.
Ето. То дядо Старфис много ме кефи. Много голям пауър има. Там малчето не съм го забелязал преди. Макар че го имам. То пораснало. Ого. Сега ще пусна такова и такова. Сега ще получа и две карти от своя дек. Сега ще ми изгори някоя зомби със сигурност. Защо? Това не пусна нищо. Ого, кокошката супер. Това е страшна карта. Няма да използвам тръкове. И сами ще видите, че тук вече той е станал рип. Ето. Тук се вирам за една карта за зомбитата. Сега ще се бия при растенията. При зомбите съм стигнал на 12 ниво, при растенията 16. Тук няма нищо, защото значи тук той сега ще използва своята легендарка за да ме убие, но мисля, че не си струваше това, защото сега ще получим по 3 мозъка и просто мога му кажа, че е жалко за него, защото така. И ще използвам торнадото, за да отнеса този рапъра. Само не ми използва някои трики, защото много ме нервят неговите тръгва. Четири вече. И той се събуди.
Да, тук ще сложа това. Знам, че е тъпо, но просто трябва да ги предпазя. Зомби трик, силно ще ми направи нещо. Да, знаех си. Който е тъпо. Обучавам по 5. Ето това е много... Това по принцип в края розовия грахострел е доста силно растение, но срещу тази се подобрява удара на един път и затова малко не може бие, защото ако беше нормално, ще до сега да убил без да е взела никакъв демидж. Сега пострадоха много, защото това зомби взимало по 3 демидж. Той си подобри, не знам защо как така се подобри. О, защо? Ето бомбоничето се жертва. Ето той използва щит и сега ще използва гръмджейт срещу мен. И ще умра. Но пък от една страна, виж сега какво ще стане. Сега може да я покажа какво става сега. Намалихме зрението и от една страна черна чувал с листа. Това означава просто повече демидж за взимане. И сега размаза този. Ще го... Ето, победих зомбито. Понеже битите са дългички, мога да ви кажа, че също са много трудни. Трябва да чакам 11 часа, за да мога да играя на едно отделно челендж, който сега мога да ви покажа. Ето този. Тоест, аз го видях този ден. Ето тази карта, която виждате за 7 лозъка, е много силна и тя спечели, когато получиш 7 победи. Ето, победи, аз съм супермайк. Значи сега съм победил